В началото ще гладуваме, какво се прави. Хора, сега какво правиме? Аз ще умра след малко. Ми казвайте къде бързо ще си направим една мизерна къща. Е, тука, къде бяхме при камъчетата. Там съм сложил и крафтинг тейбъл и... Да, де. Но проблем. Само си направя всичките инструменти. Проблема е, че аз ще умра. Почвам с... Защо е нощ, няма кокошки, нито нищо. Вече става много голям проблем, защото 3 бутчета ми липсват, а съм на едно сърчице. Ама, как така 3 бучета, на колко си? На... 7. Бучета? Да. Аз съм на 1,5. Еми аз до сега ядох кокошки. И аз там изядох една кокошка да се крепа на 3. Аре бе! Някой има ли дърво да направи чест? Аз. Направи един чест, аз си оставя айтемите, защото ще умра, ще дойда пак тука. След като умра, нали, ще си ги взема. Тук ли ще къщи? За сега. Чакай да сложи един търч. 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 Аз въглищата съм, моите въглища съм си ги оставил в печката. Аз имам 9. Светло, нали, си пуснал зомбите, в смисъл да не е някакво музико. Защо мря? Ми дай май са на нормал. Да, тук има човек на нормал. Да има. Защото, братле, без зомбите не сеш кой е тъп. Попи, внимай, едно зомби ще скочи на главата. Буквално е така. Чакай, аз го бия отгоре. Тъпата нощ. Ела тука, бе, ела тука. Абе, скелет! Ох, Ти щупа лъка. чи на главата. Ох, ротен флеш. Имаме и яде, бе. Йей! Мен този скелет ще му убие, друго не знам. Ето, че ротен флеш да здрави. О, благодаря. О, Айде, бе! Страхливец! Нищо ма би, зомби. Не, как съм леле. След 50 скелета ме бият и бягат. Да, и умрях. престани. Но защо? Те ме бият. Тази ще си поя. Ако имах един дървен меч... Улитам. Сълкър! Дойде ли ти отвътре, бе? Дойде ми от... Не само на тебе, след малко ще ти влезе отвънка. Ако ме разбираш. Братле, то пак ме бие. Опит ти следи колко е време минало, защото нали знаеш. Да, бе, се тая. Крипър! Крипър! И да споменеме повече абонирайте се към нас, все пак сме нови, моля ви. Въобще няма да се абонират. Не се сещаш. Ама не смисъл, сега като сме се хванали да правим такива клипчета на Майнкрафт, да направим всичко, един нов профил в YouTube, там в Facebook, в VBOX. Добре, Трябва да направим... тук. аз ще заглуша за малко. Мога да има неприятни звуци. Неприятни звуци. Какво ще колиш птичката ли? Баш, че ако Света беше тук, ще каже, искам да се. Мъкни. Що, не ти ли се иска?
Хора, Какво? то малко бая грапав и не мога ви намеря. От грапав разбира се. Damn, nigga. Fuck. Докато не си направим храна, ще бъде... Докато не си направим храна, ще бъде много зле. Защо Шапката трябва ли? да вари? Не знам, то дъжд ме много прецаква, защото не мога да намеря нищо. Тъмно, братле, дъжд. Аз ни пустинята мога да видя къде сте, нито нищо. Така е. Защото сме в криза. Ами да, че как? Вземи бе, паяк. Бате, на 3 бутчета съм. Отново. Ще изям окото на паяка. Да умра по-бързо. Да, пополях. Добре, бе. Как? Не точно, нали? Еми да, отровата на паяка свърши много бързо и аз съм метър. Много добре. Бате, кофти е, че не мога да направим клипове на League of Legends. Защото много памет се взема. Много. Аз съм с 2 терабайта. То е хубаво. Ма тия клипове са около 20-30 мегабайта. Мегабайта! Да бяха толкова мегабайта. Да. То да бяха въобще мегабайта, колкото да е. Ама на фона на тия 20 гигабайта, те ще бъде минимум клипчето. Бате, трябва се, че на ранки да не ми дава Division. Мисля, ме дава ми го показвам, аз искам Division. В Майнкрафт знаеш кое е хубавото? Кое? Че се махна дъжда. Абе, скелети, гадно. Ти. Тия скелети са точни, ако ме разбираш. Точно. В цялата пустина не ви набирам. Еми да, я знам. О, Крипър. Ела ми Крипър. Крипър? Ела ми Крипър. Пау. Е, каква хубава дупка направи. Сега ще те намеря. Чуете? Можеш да не минаваш през кактуса като... Ма, кой ме вилежи? А? О, някой бие скелет.